Оста хора, не сме в Пив България. Тук сме не знам. Сменя се едни-двама педали. Той. Виж го, той. Мъкни, бе! Та, ние сме в Пив България, както сте видяли от заглавието. Сира е Отнило едно. на ПВП. Сир каша не струва. Той, кой е този? Той, тук имаме малко пошенки. Един гей на име е тоя. Той се види сам. Е тоя. Краде пошенки и направо вземат рандом място. Гледай сам. Колко честа няма нищо. Ма както и да е. Нищо казвам развитието ми. Тук има някакви протройки. Тук още. Айде, чичи. Имаме много малко каски, само две. И тук още няколко. Тук почват шарп 4 мечовете и прочетворките. Тук, спри. И тук някакви прочетри лайна. Тук това ми е ендър часа. Нямам нищо, но пак имам там. Тук хубаво за евента, нали не ще има евент. И тук някакви диаманти, някакви болове. Тук още. Тук има някакви болове още. Тук е честа на хелото. Тук е другия му чест и някой му открадна айтемите. Присте, бе, майка ти теба. Аз си казвам, че ако ме буташ и ти чупа главата просто. Дай. То се... Гледай, бе, теба, майката. Сам си падна. Добре, както иде. Да някой ви покажа... Попкорн БГ обича да ми... Да ви покажа новия ларп. Не, че тъпанари! Да ви покажа новия ларп, не новия ларп, а новия кит с полки. Който ви дава, нали, общо всичко ви дава по 24 лева за фулската, фулсет, фул брадва. Sufficiency. Къде виж това? Абе, ето тук, Sufficiency. Ето го, вече спет. И ето такава брадва ви дава. Ето така. Но ако кажете на някой админ, той може да ви направи такава без кнопбак. Но и ви дава 8 легендари епохи. Сам да ви покаже фуките, защото за повече от него. Нямай, но! Тъй. Тъй ми е това, нали? Йо, кажи фуките без дрога, бе, госте. Тъй хора, ще се върнем с малко. Тъй хора, тук сме от кратка пауза. Нямай, но. Нали, тук ми е това, тук нали пошенки, няма пошенки, защото те крадат като циганчета на мазна банчика. И тук още някакви годинки, тук още неща, тук още и тук са ни фулките. Тук са ми фулките. Да, тук са на хелот фулките. Дето има 2 пъти про 4 брекинг, 3 пантонки. Може ли да е гей? Не. Тъпанар. Добре. И главата на Азок седи ето тук. И тук е на края на Фокс. На Фокс главата би трябвало да е моя, ама както и да е. Не, твоя райнах си от един холм. Еми точно аз се оставих там, бе, тъпанар. Добре, както и да е. Нали? Тук е холма ни. Айде, че не знаеш кой е холма, но аз това не усетам холм там. 1 на 42 на 42. Махни, бе! Това не е нашия холм. С тримата глупаци. И нали сега ще ви покажа холма за плошенки. Тук ми е джъмп, защото някой да правим като правим плошенки. Тук е другия аутобрюър. Махни, бе, едно! Тук е другия аутобрюър, който правим плошенки, ако другия случайно се бъгне. Опа, това не трябва да го видите. Тук имам само аз и хелот от холм. Махни, бе, тъпанар! И тъй. Тук има някакви честове. Сам си плата. Не, те са пуни гил там. Нека от другия холм, нали, главни чайте. Този холд е някакъв такъв рандом, защото, нали, там има Water Temple. Тави главата на грозния Азок, бе. Махнете, бе, глупаци! Я са портне, че тук има Water Temple. Аз ще дропна. Тъй, няма ги портваме и ще може да лепнем, защото май ще не дропнат. Тъй, холм, другия холм е холм. Не, дор, во. Fuck you. Тъй, трябва да балансираме ми с шиваната клавиатура. Тъй, ако се чуете това къде е, това е точно... Опа, това е отгоре на спона. Нали, не сме, защото сме жалкари. То е само хилото и попкорна.
И като правя едно в едно или те правят едно в едно, от тук е така гледаме, ако скочат повече, или правим от две в едно, като нормално. Тъй, нека да отидем в хома. Защото Голдейджи... Мах не бе, тапанар! Тъй, Голдейджи не мога прави едно в едно решава военно. да светарите. тъй, нали, мисля това е за този епизод. Беше кратък, И но... обичам много да играя с... Мах не бе, тапанар! Това беше за този клип и... Абонирайте се, харесайте и ебете майката на Хело и смяя, чао!